Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Това е прогнозата ни заедно, в която всяка седмица всеки от вас прави своето предположение на база интуицията си. След това аз пускам видео с обобщение каква ще бъде енергията за новата седмица. Ето, че нашата нова седмица настъпи. 28 февруари, краят на февруари, последния ден, 6 март и началото на новия месец. Това са картите, които ни излезнаха, интуитивната карта и картата Таро. Сега, по принцип не исках да бъда така повърхностна по отношение на маймуните и реших малко така да поразгледам в интернет някои статии, свързани с символиката на маймуната, въпреки че на визията, която виждате, имаме шимпанзе, орангутан, шимпанзе всъщност има, горила и така нататък, обобщено маймуна. И реших да погледна в интернет някои от значенията за символиката на маймуната, преди да дам своята прогноза, за да бъде по-обхватно самото послание. Затова сега ще ви прочита, тук съм си направила няколко скриншота от статии за символиката на маймуната, което ще ни обогати както вас, така и мен. В индийската и китайската митология божествените маймуни често играят ролята на умни и сръчни герои. Индийският бог на маймуните Хануман, смел воин и верен спътник на бога герой Рама, получи най-голямата слава. Хануман е надарен с прекрасни способности. Той лети във въздуха, променя външния си вид, размера си, а силата му е такава, че му позволява да изважда планини от земята. Още докато е глупаво бебе, Хануман се опитва да погълне слънцето, сбъркал го с апетитен плод. Но богът на грамотевиците Индра, защитавайки небесното тяло, хвърлил мълнията си върху него и щупил челюстта на маймунския бог. От тогава той получава прякора Хануман, т.е. с щупена челюст. За европейците маймуната олицетворява такива извратени човешки качества като глупост, маймуна с граната, маймунски труд, суета, дисбаланс, алчност, мързел и поход. А по отношение на жената също мила кокетност, досадно любопитство, несериозност и приказливост. Причината за такова негативно отношение на един европеец към маймуна, капризно и пискливо създание от далечен чужд свят, не е трудно да се разбере. Смешните лудории и лудориите на маймуната, имитираща човек, често се възприемат като зла пародия на самия него. Мненията за нашия теоретичен прародител са доста рязко и ясно разделени на изток и запад. В страните от изтока, особено в Египет, Индия и Китай, маймуната символизира мъдрост, смелост, сръчност, хитрост, изобретателност, измама, но по-скоро не със злонамерено намерение, а като измамник и мошенник. Западът е друг въпрос, където маймуната се е превърнала в главен герой на разяжащ ти се басни и грозна карикатура на човек. Въпреки факта, че макаците буквално заливайки щатите на Индия, причиняват сериозни щети на селското стопанство на страната, качват се в къщи, крадат и развалят нещата и понякога дори отвличат деца, те въпреки това се радват на пълен имунитет, дори не могат да бъдат прогонени. В християнството такива свободи не са позволени на маймуната, тъй като църквата е заклеймила като олицетворение на порочните страсти, като символ на идопоклонничеството и дяволската ерес. В християнската живопис маймуната с ябълка в зъбите олицетворява падението на Адам и Ева. Мненията за маймуните са доста рязко и ясно разделени по мисловната линия изток-запад. В страните от изтока, особено в Египет, Индия и Китай, маймуната символизира мъдрост. Така това го прочетохме, понеже са на скриншоти, да не повтарям. Въпреки цялата популярност на тези забавни животни, църквата не изпитваше благоговение към тях. Корените на това негативно отношение се връщат към раното християнство, когато през древен Египет
страната на мрака, от която според Стария завет избягал Моисей, почитал бог Тот под формата на павиан. През 391 година в Александрия след погрома на езичниците християните остават само на една статуя на свещения, оставят само една статуя на свещения бабуин, за да могат да демонстрират на целия свят идолите на неверниците. И установяването на християнството, маймунът се превръща в признат враг на църквата и проповядва понякога думите дявол и маймуна като синоними. Така, скъпи мои, това е. Статиите, които срещнах, бяха много обширни, много дълги. Аз смятам, че поне по нашите географски ширини, маймуната действително не се смята за нещо така, за някакъв вид добър синоним на нещо. Тоест, асоциацията с нея винаги е предимно в негативен аспект. Когато аз видях така тази интуитивна карта, която ни излезне с тези маймуни и човека, за мен първата асоциация, която си направих, е толкова години еволюция и накрая си оставаме едни маймуни. Защо? Защото виждате какво се случва. Аз правя този запис на 25 февруари за новата седмица 28-6. Надявам се до тогава да има малко по-добри новини, свързани с военните действия на Русия в Украина. Но ще изчакаме и ще видим. Но общо взето толкова години еволюция и ние не си взимаме полука от историята. Не си взимаме полука от това да еволюираме. Аз си оставаме ни маймуни в много от аспектите, които виждаме в момента в действията на човечеството и като цяло. Така че може да обобщим, че действително едно завръщане към деградация, някакъв вид деградация имаме през седмицата, завръщане към маймунското под формата на глупостта. Така, тази седмица действително много от вас може да се почувстват оценени в работен план. От гледна точка на това да може да получите повишение в работата, може да бъдете отличени по някакъв начин от колектива с някаква похвала, може също така да получите и ново предложение за работа. Оценен сред маймуни, буквално, посланието в работен план. Също така, това послание в личен план крие някои опасности, които са свързани с това да постъпиш глупаво в дадена ситуация, като нещо, което преди ти се е случвало, ти си го преминал и сега отново така съдбата те предизвиква да повториш цикъла. И като казвам цикъла, тук дори виждам в този момент, че имам едно кръгче около главата на човечето. Да повториш стара грешка, да постъпиш отново глупаво в личен план. Разбира се, може и в професионален план или в някакъв друг тип предизвикателство, което имаш пред седмицата, но трябва да бъдеш внимателен, защото съдбата те тества с нещо, което преди ти се е случвало, дали сега ще постъпиш по същия глупав начин като преди или си взел поуката и урока. За тези, които са си взели поуката и урока, ситуацията ще се развие много положително, ще получат много дивиденти от своят нов подход към даденото предизвикателство, което си е по някакъв начин като кармична седмица. Предизвикателство, дали си още толкова глупав, колкото преди, най-общо казано, и как ще действаш, ще реагираш. Някои от вас могат да усетят победа в дадена ситуация, но тук има един термин пирова победа, което означава уж побеждаваш, ама то всъщност тая победа няма такава стойност. Всъщност, колкото изглежда, че побеждаваш, толкова и губиш всъщност пирова победа. Така че тази седмица може да има такъв тип пирова победа, да си мислиш, че си повече от някой друг, да си мислиш, че си надвил, така да се каже, човека срещу теб или ситуацията, но всъщност това да не е напълно така. Общо взето седмицата е много противоположна, както може да стъпите
на точното място, така може да стъпите и на криво и да паднете. Така че поставете всичко под анализа на опита. Какво имам предвид? Дали сте имали сходна ситуация преди, как сте постъпили в нея и ако сте постъпили по един определен начин, сега го направете по различен начин, не повтаряйте старите грешки, защото това ще бъде тест. Седмицата също така е свързана и с доста ухажори при дамите специално. Все още нямаме 8 март, не е в тази седмица, но има доста ухажори. Но, както се казва, ще има доста маймуни сред тях, като така синоним на глупавото в света. Седмица, в която също така бих казала, че е добре да обърнете внимание на израстването чисто в личностен план и анализа на вашата лична история. В световен план смятам, че тази седмица ще има доста маймунски номера, които ще видим, да се проявят точно като типа пирова победа. Аз си мисля, че съм много велик, обаче всъщност съм една маймуна. Завръщане към корените по негативен начин, припомняне на историята и това, че не сме си взели поука и се мислим за много велики, предвид, че не сме си взели поука. Интересна седмица бих наистина определила като кармична седмица. Пожелавам ви така да се справите със своите уроци и предизвикателства и дай Боже през новия период вече от 7 март нататък да влезем в един много по-мирен и хармоничен етап. И всичко да е отшумяло, всичко лошо, всичко маймунско да е отшумяло и да вървим смело напред към нашето развитие и еволюция, а не деволюция. Деволюция е всъщност като се връщаш назад към маймунското. Пожелавам ви спорна седмица и останете с видеята на Блестоав. Ще има много нови и през следващите седмици. Между другото, тази седмица може и да няма, защото аз мислих да си почивам, но това не е сигурно. До скоро, Блестоав!